със съдействието на Трактори Клас Рион. Rapid KB – официален представител на Клас за България. И тази седмица смело на село. В Мало Конаре, в царството на розовия домат. Ще има семейна ферма и мандра в карловското село Столетово. Ще има и френска ферма, която произвежда генетика. Ще има и дронове, които засаждат гори. Започваме с карате. Ако се питате кое е това момиче, това е Василена, дъщерята на едно фермерско семейство. Която през лятото става всяка сутрин в 5:30 и работи наравно с родителите си. Баща и Венцислав е известен като царя на розовия домат. Затова нашата посока е село Мало Конаре, Пазарджишко. Това е една история за розовия домат. За да няма смутени зрители, първо искам да обясним защо розовия домат е зелен. Защо тук няма розови домати? Защо виждаме основно зелени домати? 2 години вече ние изнасяме нашата продукция за Обединеното кралство в Лондон, за местна верига в Англия. И техните условия беха от самото подписване на договора, че домата трябва да бъде зелен с звезда да пристига при тях. Там. Просто това е забравено. Това е забравено. По върха забравено, да. Забравено. Yeah. Всъщност той е доста с плътна консистенция, с плътна месец да, домат, това нали? Е 100%, да, месеца част вътре, да. Почти няма вода в него. И това е причината този домат да бъде толкова траен. Сутринта сте обрали всичко, което трябва да се обере днешния ден, нали така? Да. По колко горе-долу на ден излизат от тук, Галя? Значи ни берем 2 пъти в седмицата до 2 тона. От тон до 2. На всяко бране? Да, на всяко бране. И се справяте само вие тримата? Да, точно така. Тежи ли ти, Галя, всичко това? Не, прави ме много щастлива. А има ли хора наоколо, в селото, в околните села, които гледат този сорт? Ами да, гледат, но всяка година става все по-трудно отглеждането му, защото той за това е ценен и е скъп, защото много трудно се отглежда. Това ли е най-луксозният домат, който се продава на този пазар, там в тази верига? Ми да, да, в интерес на истината, в конкуренция с турския домат и с останалия всички хибрид, който се продава там, просто на него му казват скъпия домат. Скъпи и с нетърпение домат. Чакат този домат да стигне до, нали, първите седмици на юни, да стигне до пазара, нали, да почнат да се наслаждават на вкусовите му качества. Това нещо вире само в България. Много страни се опитваха съседки на България да го вземат, да го усъвършенстват в техни оранжери и така, не се получава. Сега е 3-4 след обяд, навънка е горещичко. На нас ни стана забавно, като каза, влезте в оранжерията, там е по-хладно, да, да. Обаче наистина тук е по-хладно. Наистина, защо? Наистина в оранжерията е много по-хладно, благодарение на това, че израелският полиетилен не пропуска УВ, вредните УВ лъчи. Ако вътре е някакъв пек, нали, който е отвън, този домат никога няма да вържи на 40 градуса. Тоест, преди един земеделски производител да стигне до пазара на престижна верига в Лондон, трябва да помисли как да си направи оранжериите, как да си организира бизнеса, как да подреди цялата логистика, така че да може да го направи. Нали така? Това не става и така. Някой ще тракна с пръст. Това е тънката част в земеделието. Просто аз съм го осъзнал, нали? Толкова години съм го осъзнал, че ако ние не бяхме учили в годините менеджмент, съпругата ми е завършила икономика, оперативен счетоводител, ние си ръководим стопанството. Това са умения, които се учат в училище. Никъде друга не се учат. Кой каза, че да бъдеш фермер е лесно? Кой да. Казва това? Не. Кой казва? Наистина, да станеш успешен фермер, трябва да си учил. Няма как без образование да станеш успешен фермер. И като каза, трябва да си учил, сега ми се иска да прехвърлим разговора към твоята прекрасна дъщеря Василена, която е на 17 години. Да. И която ви е голямо желание първи помощник да, тук, нали? Учи право. Следващия човек, който има нужда в семейство, в бизнеса ни, това е юрист.
До тук знаем, че си на 17 години, че си световен шампион по... По киокушин карате. Киокушин карате. Че искаш да станеш юрист. Точно така. Но не знаем от кога ти свикна с това да работиш в оранжерите. От колко годишна? От 8 годишна вече започнах да помагам на родителите ми. Започнах още примерно да махам тървата от оранжерите, да помагам на мама с кофите и така нататък. И вече може би от последните 4 години, 5, почнах да редя домати, да направя сортировката. Преди я правих с майка ми, обаче от няколко години вече съм си самичка. Тоест, всяко домаче, преди да отиде до веригата в Лондон, минава през твоите ръчички. Точно така. Силни ръчички. На ден се берат по минимум 2 тона и всяко едно домаче минава през моята ръка. Не ти ли омразува? Не. Знам, че го правя за каузата, знам, че помагам на моите родители, на себе си също и ми харесва, правя го с удоволствие. Мисля, че бизнесът може да се развие много повече от това, което е в момента и може да не се само за Англия, може да не се за някъде другаде. Това ли си представиш? Да. Колко ставаш сутрин? Ставам в 5:30 и в 6 започваме работа. До 3 часа. До 3 часа работиш? Точно така. В колко си лягаш? В 12. А и ти се ще да спиш повече, нали? Определено повече. Ама няма. Няма. Ези, разкажи ми за ония момент, в който ти си искал да направиш организация на производителите, да станеш мотор на това да се случи. Да бъде двигател. Момента беше точно в който аз получих своята награда от млад фермер на Тракия и тогава реших, че е дошъл момента с всички тези млади фермери, които имам контакт, нали, всички тези хора, които сме общували, всички тези хора, които сме обменяли информация в годините, просто да съберем, да направим една организация и да започнем да работим не всеки за себе си, а да почнем да работим като колектив, с колективни знания, колективни умения, колективен пазар, всичко просто да бъде като едно цяло. Говорим за и да правите, да произвеждате розов домат. И да произвеждаме розов домат, да, точно така. Още тогава мечтахме за европейския модел да го направим и да го покажем, че можем да работим. Това обаче не се случи. За жалост не се случи. Просто това беше, нали, жалкото, всички тези наши усилия, рекламата, нали, извън България, Зелена седмица, Москва, Златна естен. Просто... Вложили сте много от себе много си, енергия, това да стане. Не само труд, не само средства, много енергия беше това. Много енергия. Много емоции. Така. Въпреки всичко, тази организация не се получи. Как го преживя ти, чисто човешки? Ами, за жалост, малко емоционално го преживях и... Ти каза, приключвам? Приключвам, стига толкова, събирам семейството и просто България ни е заслужила. И къде отидете? И решихме да минем за Лондон, за Англия. Колко време стояхте там? Ми стояхме няколко месеца, но да ви кажа ли, просто емоцията така малко надделя в Англия, докато бяхме там. И си казвах, нали, защо толкова време, нали, толкова усилия, толкова, нали, труд, всичко това го остави така на вятъра. И реших да се върна и да продължа и показах, че мога. Върнах се, продължих и успях. Искам и нещо друго да вкараме в разговор, защото го считам за много важно. Ти работиш без никакви субсидии, нали така? Да, от тогава, от този момент, в който заминах за Англия, аз казах, повече субсидии няма да получавам. Връщаме се, работим си. Полагаме всички усилия и ще успеем без субсидии. И наистина успяваме. Субсидии просто не получаваме вече доста години. Тоест може и без това? Може и без това. Тика човек да знае какво преследва, тика човек да знае какво прави, да се старае във всичко това, което прави. Не му трябва субсидии. Беше ни много, много приятно, че се видяхме. Желая ви от сърце успех. Желая ви успех. Имаме една изненада обаче. Може да се сложите да премерите. Ти е на глас. И да си ги носите със здраве. Благодаря. И да ви носят, късмет. Да ви носят късмет. Ами всичко това нещо ми напомня за познанството с вас. На нас също не беше изключително приятно да ни гостувате. Никога не е късно човек да реализира своите мечти. Това е вашето послание. Малко по, нали, но никога не е късно. Просто винаги човек трябва да носи надеждата и да вярва, че успехът е пред него. И никога не се отказват.
През 90-те години един учител и неговата съпруга медицинска сестра правят мандра в карловското село Кърнаре. Създават и ферма в съседното Столетово, която отиваме да видим. Аз съм роден в Екоруда. Там сме живели труден, скотски, хубав живот. Вече го няма. Като станаха тия промени, нали, основните професии си ги зарязвахме и решихме да направим малка семейна мандра. Това смело решение, заедно ли го взехте? Разбира се, заедно. Да направите мандра? Заедно. Винаги сме вървяли заедно и сме се подкрепили и в най-трудните моменти. Затова сме получили успеха. Кой беше първият, който каза, бе, знаеш, и дай да вземем да направим една мандра? Той. Той. И как ви хрумна идеята? Майка ми, Бог да я прости, фактически тя запали искрата, тя даде огъня. От самото начало ние си работим само с мляко и държим нашите продукти да са само от истинско мляко. Нашия син прие и той с голяма отговорност нашата стъпка и направи ферма, за да имаме собствена суровина. Вашата краве ферма, колко животни има в нея? Ами 250 крави в момента. Нашето отглеждане е свободно боксово. Така постарали сме се животните да имат доста добър комфорт. Вентилация, път на матраци, чесалки, но това всичко ще го видите и ви. Ами добре, откъде да започнем нашата разходка из фермата? Заповядайте. Това е породата Холштайн. Всичките животни са ни, повечето са от внос от Дания. Имаме от Германия. Храним ги с фуражо-раздаващия ремаркета. На самият миксер има табло, което има рецепти. Спазва се абсолютно всичко стриктно. В днешно време храните много поскъпнаха. Как успявате да се справите с този проблем? Борим се. Няма как. Борите се, обаче то в един момент има предел. Надявам се да не стигаме до крайности да се затрива като цяло животновътството, млечен сектор в България, но нещата бавно, но славно върват натам. Къде са вашите най-сериозни проблеми? Ами, те са много. Как да ви кажа? Ето, от една страна са храни скъпи, консумативи скъпи. Да не говорим за хора, постоянно изпитваме затруднения. В момента сме взели хора, даже да работят от Узбекистан. Държавата трябва да се намеси и да си разгледа просто политиката в сектор животновътство. Ако това не стане, за съжаление, аз мисля, че категорично много от колегите ще заковат всичките животни. Внасят сухи млека, внасят пресни млека. Защо никой не го контролира? Защо се позволява това? Всъщност ние ще стимулираме ли нашите производители или по този начин с този внос какво правим? Като цяло мандрата ни е малка, семейна мандра ни, преработваме около 5-6 тона прясно мляко на ден. Значи колко? Около 2 тона сирене произвеждате? Да, различно, защото, нали, но да речем там, тон и половина, 2 тона, защото, нали, имаме, произвеждаме и кисело мляко. Така че всеки ден има разпределение. Колко сирене да се произведе, колко кисело мляко. Големият проблем на всички потребители са високите цени последните година-две на млечните произведения. В същото време фермерите казват, при нас изкупните цени са много ниски. И много често обвиненията са към мандрите, че тук е голямата печалба. Абсолютно.
абсолютно обвиненията са почти винаги към мандрите, но в крайна сметка нито мандрите са виновни, нито фермерите са виновни. Както казах, ние сме от двете страни и всяко едно производство си отделно за себе си. Значи няма как, когато себестойността на млякото ти е висока, нали, ти си губиш като продаваш на ниска цена. Същото е в мандрите. Продукцията, която произвеждаш, си има себестойност. В никакъв случай не можеш да я продаваш под себестойност. Нещата са ясни. Големите маржови не идват нито от фермерите, нито от производителите. Мисля, че е адски трудно да се оцелее фермер без мандра. И обратното, между другото, е трудно. Мандра без... Само мандра, която изкупува, без да имаш собствена ферма. Да. Двете неща, според мен, трябва да върват ръка за ръка. Свободно време остава ли ви? Намираме си по-малко. По-малко? Да. Благодарение и на баща ми, и на майка ми. Те помагат, замесват и така. Бе, един човек като вас, който е така потомствен фермер и мандраджия, по-различно ли се виждат нещата от вашата гледна точка? Колкото, примерно, ако сега тези, които започват, какво бихте им казал? Не знам дали има някой сега да започне на това трудно време. Какво да им кажа? Просто трябва да се стягат. Не можем да избягаме от реалността. Нали? Живеем в това време, на това място. И трябва да се справяме с тези проблеми. Ще ги борим, доколкото може всеки. А сега към Франция и нейният централен масив, известен с породата Шароле. Историята, която ще ви разкажем обаче, е за семейна ферма, която избира да отглежда лимузин и да продава елитни животни по света. Ще има и българска гледна точка към тази история. На един бивш животновъд, с днешна дата, земеделски министър. Това зад вас домът ли ви е? Не, това е домът на родителите ми. А вие къде живеете? Ето, отсреща. Колко човека живеят във вашето село? Около 400 човека. А намаляват ли младите хора последните години или? Все по-малко остават. Вие все пак сте решили да наследите занаята на родителите си. Защо направихте този избор? 20 години се занимавам с животновътство. Наследих фермата от родителите си и от 2002 година я управлявам самостоятелно. А в какво състояние наследихте фермата? Много добро. 160 животни и 120 хектара земя. А сега колко са? Имаме 350 животни, от които 140 са крави майки. Ще ни покажете ли фермата сега? Да, заповядайте. Прадедите ви, те ли са отглеждали животни? Да, фамилията ни е фермерска. Колко поколения назад сте фермери? Аз помня от времето на прадядо ми. Преди това нямам представа. Сами ли произвеждате фуража за животните? Да, имаме производство на фураж и сме независими по отношение на храненето. Обработваме 230 хектара земя и ползваме 100 хектара пасища. Нямате ли проблеми за това, че животните са ви вътре в селото? Не, не. Тук е толкова спокойно и удобно. Животните се чувстват добре, а и нямаме никакви оплаквания от съседите. Печелившо ли е да се продава генетика или лимузен в областта на Шаролето? Да, определено. Това е един личен избор. Предпочетохме породата лимузен, защото са много добри майки и раждат по-лесно от Шаролето. А и в производството генетиката ни предоставя възможност да продаваме на по-добра цена. Какъв е цикълът на възпроизводство? Тук виждате нашите първескини. Ражданията са планирани и при всички животни протичат между 1 септември и 15 ноември. Телетата се продават, когато са на 8-9 месеца, така че основните ни продажби са до началото на юли. А къде продавате? Ние членуваме в Сдружение на производителите. Продаваме заедно и с помощта на Асоциацията на породата Лимузен. Събираме телетата за продажба и изнасяме животните за разплод. Последните години нашето сдружение изнася основно за Италия с помощта на асоциацията. Животните за клане продаваме тук, във Франция, пак чрез сдружението.
Договаряме броя на животните и цената с някои от кланиците и така. А от фермата на колко, на каква цена излиза килограм живо тегло? За живо тегло тази година цената беше 12,50 евро. Килограма чисто месо излиза между 5 и 6 евро. Какви субсидии получавате? Малки са ни субсидиите, за нищо не стигат. Но в крайна сметка формират 50% от приходите ни. Колко общо се събира като пари на животно, заедно с субсидиите за земята и всичко друго, средно? В нашата ферма субсидии влизат 80-85 хиляди евро. Имаме и една специална помощ от държавата за кравите майки. По 80 евро за първите 100 крави, като над 100 финансирането намалява. Ние в нашата ферма имаме 140 майки. За какво ви стигат субсидиите? Без тях нашата ферма не може да съществува в този си вид. Ето виждате, ние тук сме в една ферма, която отглежда единствено и само животни за разплод. Само тези, които отпаднат при окачествяване от експерти, които идват постоянно тук, те отиват за клане, за огояване и за клане. Всичко това, което е отговаря на най-високите показатели на породата, отива за разплод и виждаме тук каква селекция и какъв добив се постига. Разговарям с вас като с животновът или бив животновът. Имали сте лимузен? Какво стана, че вече нямате? Амбицията ни беше да направим стадо за месодайно пашно био говедовътство. Тогава обиколих Франция, обиколих Швейцария. Швейцарският център по селекция и репродукция, видях класацията на световните породи и се оказа, че в месодайно направление на първо място са френските шароле и лимузин. На второ място е Belgian Blue, на трето място е Black Angus. Но Black Angus се оказа, че е доста по-адаптивен за България, затова е по-популярен. Но така или иначе, аз реших, че стартирам с една от двете породи. Избрах лимузин, защото шаролето се характеризираше с много тежки раждания и твърде често се налага и секцио. Но поради липса на системата за класифициране на кланични трупове, всичко се продаваше на една и съща цена спрямо килограм живо. И това до ден днешен продължава да е така, въпреки че лично съм участвал в разработването на системата за България, в обучаването на класификатори, раздаването на, на учебни помагала, плакати, афиши с всичките критерии за класификация. За съжаление, до ден днешен това не може да се наложи в кланиците, а и кланиците са ни малки. Те искат да продават само трупно месо. Не може ли да има държавен регулатор в това отношение? Това не може държавата да регулира всичко. Трябва да има частна инициатива. Практиката и тук във Франция, и в много страни по света е, че животновъдните ферми се кооперират и си изграждат собствена кланица и те са собственици на кланицата. Правят си график по ферми, защото няма ферма, която може да задоволи нуждите на една кланица. Ние последните години направихме доста стада, месодайни породи, които заместиха млечните стада, така да кажа. Но хората за момента са отчаяни и са пред ликвидиране на стадата, така както вие сте ликвидирали вашето, защото не могат да вземат цена на това месо. Много неща при нас са изкривени и са абсолютно неправилни. Това ще е процес. Той няма да стане нито за една година, нито за две. Ние задължително трябва да въведем класифицирането на кланичните трупове според качество. Този изключително добър френски модел в животновъдството да почне да се прилага в България, едва ли като копи-пейст ще стане едно към едно, но поне колкото и да е необходимо да бъде адаптиран, да се доближава до резултатите на френския модел. Завършваме с нещо любопитно. Представете си много стръмни терени, от които доскоро се е добивала руда. Могат ли те да се превърнат в зелени площи? Вижте как става това с помощта на дрон, който разпръсква семена по склоновете.
участък от 25 декара се извършва рекултивацията. Тъй като наклоните са големи, височината на тези участъци са с над 100 метра, с 37 градуса откоса. Това ги прави трудно достъпни за човешка ръка. Се явява като едно предизвикателство за нас, но това, разбира се, не ни е попречило като цяло да потърсим нови иновативни методи, за да превърнем тези участъци в едни зелени площи. Може да разпръсква до 50 кг тревни смески в едно излитане. Предстои до края на месец ноември да ползваме услугите на Държавно горско стопанство Етрополе, като видовия състав е предварително подбран и доказан през годините. Очакваме, тъй като това е опитен участък, според резултатите другата година, ние ще предвидиме със сигурност допълнителни участъци и ще приложиме дрона. Това беше всичко за днес. Чакаме ви и следващата събота, когато отново ще ви водим на село. До тогава!